Добро утро! Вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Днес говорим за COVID и ваксините, но този път с акцент върху българската разработка. Веднага бързам да ви представя моя гост в студиото. Това е доктор Илиян Манойлов. Той е имунолог към Българската академия на науките и участва в екипа за разработка на българския прототип на ваксина в момента. Повече подробности за това ще ни даде. Здравейте, докторе! Добро утро! Как сте? Благодаря, добре, вие. Кажете ни. Аз съм чудесно, особено когато имам възможност да си говорим за това толкова важно стечение на обстоятелствата ли е, ще ни кажете, защото българският прототип на ваксина трябваше да бъде готов до края на миналата година, но все още не е, нали така, или е готов? Все още не е изтестван. Идеята за него е реализирана, чакаме да дойде от Великобритания, за да започнем тестовете. Получихме всичките разрешителни, които са необходими за работа с животни и когато дойде, ще започнем. Какво означава това? Коя от фазите на проучване или на клинична разработка е това в създаването на една ваксина? Това е така наречената предклинична фаза. В рамките на нея ние проверяваме дали ваксината ще бъде безвредна и дали ще успее да предизвика имунен отговор. Без тази фаза няма как да сме сигурни, че може да продължим напред. Колко амбициозно начинание е за България да има собствена ваксина? Вие как го виждате в бъдещето? Не е толкова амбициозно, тъй като в България се произвеждат ваксини, още от Втората световна война. Това са ваксини, които ние изнасяме постоянно. Разработването на съвременна ваксина по-скоро е предизвикателство, но пък имаме самочувствието да заявим, че можем да го направим. Защо разработването на съвременна ваксина трябва да е предизвикателство? За нас или по принцип в световен мащаб е предизвикателство? В световен мащаб тези ваксини, които използват в момента, не са се доказали напълно. И всички гледаме с много надежда към тях, защото те могат да променят начина, по който става разработването на ваксини. Предизвикателството в България идва от факта, че нямаме толкова много професионалисти, които да могат да го направят. Вие сте много млад все още и работите в екипа към Българската академия на науките, който се заел с тази амбициозна задача да разработи ваксина. Колко души сте там? Екипът ни е съставен от около 10 човека, които са на различна възраст. Имаме всичките нива на образователна степен, бакалаври, магистри, докторанти, асистенти, главни асистенти, доценти, професори. Тоест обхващаме абсолютно цялата стълбица на академичното развитие. Възрастта ни не е много висока. По научните критерии ученият става учен някъде около 40 години. Стечение на обстоятелствата е, че просто ние сме по-млади, но това не ни прави по-малко опитни. А със сигурност е така. Ние имаме доверие в това, че българската ваксина ще бъде една от най-ефективните, поне за това сме говорили в това студио с професор Чорбанов, който също е в екипа, доколкото разбрах. Точно така. Все пак, какви са затрудненията по пътя? Гледах ваши участия, в които говорихте за това, че няма достатъчно финансиране или по-точно няма финансиране от страна на българската държава. Ако трябва да разделя затрудненията, те имат научен характер и бюрократичен характер. Научните затруднения бяха свързани с самата изработка на ваксината, с предизвикателствата, с които се срещнахме. Защото дизайна, който избрахме на ваксина, не беше много популярен и трябваше време чисто стратегически да разберем дали ще свърши работа. Какво означава дизайнът на ваксина? Ваксината ни включва наночастици. Наночастици, в които и около които наночастици ще сложим части от коронавирус, синтетични части от коронавирус. Ние използваме между 13 и 18 участъка от коронавируса, които не мутират или мутират в много малка степен, за разлика от спайк протеина, който използват за основа на РНК-овите ваксини и на ретровирусните ваксини. Оказа се, че тези белтъчни части, които използваме ние, са малко трудни за синтезиране. Това беше първата пречка, но успяхме да се справим с нея. Самото правене на нановаксините се оказа не толкова лесно. Кооператорите ни, които ни помогнаха с това,
казаха, че изпитват определени затруднения, но вече ги преодоляхме и сме готови. А това, че взимате, сега аз ви питам като журналист, защото не съм лекар, това, че взимате тази част от вируса, която не мутира, означава ли, че той ще бъде по-слабо активен към различните мутации след това на COVID? Ваксините имат за цел да подготвят имунната система на организма при среща с вирус. Тоест, ако ние вземем една малка част от вируса, която мутира изключително много, шанса ваксината да бъде ефикасна е малък. Ако вземем множество части от вируса, които не мутират, т.е. които се запазват в абсолютно всичките вирусни елементи, шанса ваксината да сработи е доста по-голям. А вие казахте, че тези части от вируса, които мутират, се използват за РНК-овите ваксини. Да. Да. Какво означава това, че са по-малко ефективни? Все още не можем да кажем дали са напълно ефективни. Имаме информация, че започват да предават вярата на обществото, да го нарека. Различните варианти на коронавирус, които се тиражират в последно време, южноафрикански, английски, бразилски и така нататък, притесняват много учените, които разработват тези ваксини. Факт е, че там смяната на участъка, който вкарва в наночастиците, става в рамките на една седмица. Може много лесно да бъде направено. Те за това казаха, че много лесно ваксините, да повторим РНК-овите за момента, които са одобрени и се използват и в България, са тези на Pfizer и на Moderna. Да. Затова казаха, че толкова лесно може да се направи друг вид на ваксината, който да бъде активен и срещу нови мутации. О, да, да. Напълно лесно е. Добро е за изпълнение, може да стане. В крайна сметка технологията не е толкова скъпа, ставяйки се по-масова. Да се върнем към българския прототип на ваксина. Какво е другото ви затруднение? Споменахте второто бюрократичното затруднение. В какво се изразява то? Бюрокрацията затруднява абсолютно всичко. От една страна това са държавните служби, които се забавиха може би твърде дълго с издаването на разрешително за работа с животни. Ние чакахме близо 3 месеца издаването на това разрешително, което направи невъзможно размножаването на животните. Няма как да размножаваме животни, които не са предвидени за работа. Другите затруднения са липсата на държавно финансиране, която, колкото и да ми е тъжно да го кажа, е едно от най-големите предизвикателства пред нас. Вие потърсихте ли държавно финансиране? Потърсихме. Беше обявен конкурс от структурата, която финансира науката в България. Това е фонд научни изследвания. Спечелихме проект, който беше на не малка стойност, близо 300 000 лева. И се оказа, че чисто бюрократични спънки, обжалване на процедурата правят така, че ние половин година не можем да стартираме с останалите начинания. Към днешна дата ние работим с пари от Институт Пастьор, който е частна организация, между другото. Той не е държавна, независимо от Луи Пастьор е французин. Институт Пастьор включва мрежа от изключително много институти и финансира ежегодишно много научни проекти. Въпросният проект е на стойност 70 000 евро. Парите за него дойдоха 2 месеца след като беше одобрен проекта и работим благодарение на тях. Ще ви стигнат ли тези 70 000 евро за разработката на ваксина? Ще стигнат за разработката и предклиничните тестове на един тип ваксина. Ние имаме още 3-4 варианта, които много ни се иска да реализираме. Най-малкото има различни варианти за тестване на ваксините. Това е само един от вариантите. Обяснете ни малко по-подробно, споменахте преди малко какъв вид е нашата ваксина. Не е РНК-ова, очевидно, не е векторна ваксина, някакъв трети тип. Нашата ваксина е протеинова ваксина. Тоест ние използваме белтъци, които да могат да обучат имунната система по такъв начин, че да бъде по-ефикасна. И в това се изразява същността на ваксина, на действието на ваксината. Ваксината от нашия тип, тя е насочена към така наречените антиген представящи клетки. Това са клетките, които обучават имунната система. Това, което се опитваме да направим ние, е да използваме участъци от наночастицата, които да се свържат с определени антиген представящи клетки, те да обучат имунната система и да насочат имунния отговор в посока Т-клетъчен имунитет. За разлика от една голяма част от ваксините към момента, които предизвикват основно B-клетъчен имунитет.
тъй като от началото на епидемията ние разбрахме следното. Клетъчният имунитет може да ни предпази по-дълготрайно. Антителата, които се откриват в хора, които са прекарали COVID, продължават между 6 и 8 месеца, след което те изчезват. Тоест, ако ние успеем да генерираме само антитяло в отговор... Това сигурно ли? 6 и 8 месеца за човек, който вече е преболедувал COVID? Ами, такива са данните. 6 и 8 месеца максимум. Има антитялови тестове, които се продават в мрежата, чертичките избледняват се повече и повече. Това добре, значи, но имаше хора, които много преди 6-я месец повторно прекараха COVID-19. Това изключение ли е? По-скоро изключение. На процентна база хората, които са повторили заболяването, са изключително малко. Тоест това са хора, които или не са били напълно излекувани, или имат проблем чисто имунологичен. Това важеше в голяма степен за около 1-2% от хората, които се бях срещнали с вируса. Защо избрахте точно този начин на разработка? Това са възможностите на държавата, възможностите на Българската академия на науките или просто смятате, че това е най-точният вариант за разработване на ваксина? Давам възможност на имунната система сама да се обучи. В случая с РНК-овите ваксини ние взимаме определен участък и казваме, ето това е участъка, който теб ще те научи. Когато ние използваме множество части от коронавируса, имунната система може да използва всички тях и да използва комбинации от тях, които да я направят много по-подготвена. Разбрах. Добре. Според вас, ваксините ли ще са избавлението от коронавируса? Предстои да разберем. Кога? След години. Няма колко години? Да, няма ли как да разберем след колко години, защото науката вече е на такива нива, толкова е напреднала, няма ли как да знаем кога можем да сме сигурни, че ваксините са ефективни? Насляпо ли се ваксинираме в момента? По-скоро да. Нямаме ясен критерий за това кой е здрав. А тази ефективност, за която си говорим в такъв случай, включително на РНК-овите ваксини, на Pfizer, на Moderna, между 90 и 95%, какво означава тогава? Това означава, че на предварителните тестове те са доказали своята безвредност до тези проценти и са предизвикали болестоподобни симптоми. Истинският тест за една ваксина е срещата на вакцинирания индивид с вируса, което ви е ясно, че няма как да се случи в условия на изолация и при масово носене на маски. Ако сме в условия на изолация и ако спазваме мерките по начина, по който са зададени да се спазват. Няма начин да се разболее човек. Метър и половина или 2 метра дистанция, не се общува с никой, среща с вируса в много по-малка степен ще се осъществи. Вие как мислите, трябва ли хората, които вече са ваксинирани, да спазват изцяло противоепидемичните мерки? Тоест да продължават да са в изолация, да поддържат тази дистанция от останалите, да продължават да носят маски навсякъде? Има теоретично време, което е необходимо на имунната система, за да заработи качествено, за да бъдат генерирани тези клетки на паметта, които са необходими. Това е причината да има ваксиниране в две фази. Фаза номер 1 и някъде между 20 и 30 дена, фаза номер 2 на ваксинирането. Първата фаза стимулира имунната система, докато втората фаза помага за генерирането на клетките на паметта. 10 дена горе-долу след втората фаза би трябвало индивида, ако ваксината работи, да бъде напълно здрав. Тоест не би следвало да бъдат носни маски. Според директора на една от компаниите, която се очаква също да пусне ваксина на пазара, Johnson & Johnson, мисля, че изявлението от преди няколко дни, той каза, че вероятно ще трябва всяка година да се ваксинираме срещу COVID-19. Може ли това вече да бъде потвърдено? Как мислите ви? Струва ми се леко прибързано подобно изказване, защото още не знаем степента, в която ни предпазват ваксините. Има възможност при еднократно ваксиниране да бъде разрешен проблема с COVID. Ако ваксините не сработят до такава степен, може да се наложи ежегодишно ваксиниране, при това не на всички, а на рисковите групи. Затова ще ни помогне Израел. Ние правилно ли започнахме да ваксинираме лекарите или трябваше да започнем с рисковите хора, с рисковите групи, с възрастните хора? С времето се промениха протоколите, по които работят лекарите. В интензивните отделения първоначално лекарите даваха двуседмични дежурства, изнемогваха и така нататък. Установи се, че не е точно най-подходящия подход за това. В момента са много на по-облегчен режим хората, те се срещат с вируса
недостатъчно в висока концентрация, но пък достатъчно често, което да успее да ги подготви. Логиката за вакцинирането на медицинските лица на така наречената първа линия е за да бъдат запазени здрави, ако ваксините действат качествено. Ако ние останем без медицински лица, ви ясно какво ще последва. Разбира се, да. Просто имаше много гласове относно това, че в другите държави се вакцинират първо рисковите групи над 85 години дори, а в България те останаха малко по-назад, точно за да бъдат вакцинирани медицинските лица. Това е учителите. Това е според мен социален проблем. Ние имаме на единица хора, много малко лекари, много малко медицински лица. Професионалистите, които работят в интензивните отделения, са изключително малко и ние не можем да рискуваме да ги изгубим. Доктор Манойлов, сега стана ясно, че ваксините, които до момента са одобрени, действат срещу британския, така наречения британски щам на вируса или генетична линия. Вие ще ни кажете как е по-правилно. За южноафрикански и за бразилски обаче все още не сме сигурни, така ли е? По-скоро не сме сигурни. Не сме сигурни дали ще бъдат ефикасни, дали ще ни предпазват или... По-скоро не сме сигурни дали ще ни предпазват. Мисля, че ваксините, за да бъдат ефикасни, трябва да ни предпазват. Да, да, разбира се, но понеже знаете, имаше такива въпроси в началото, дали пък ако се заразим, може по-леко да прекараме, защото сме ваксинирани. О, да. Една от ролите на ваксините е да подобряват живота, т.е. ние да не прекарваме много тежко различни заболявания. Но няма как да знаем, тъй като въпросните така речени варианти на вируса, те включват в себе си различен брой мутации, различни като количество и различни като качество. Ако мутацията е на важна за проникването на вируса част, то може ваксината да не е толкова ефикасна. Ако мутацията е в по-незначителна част, ваксината би трябвало да сработи. Има ли как да знаем до кога може да мутира вирус? Един вирус въобще, например този на COVID-19. Най-голямото преимущество на вируса в борбата с имунната система е неговия най-голям недостатък. Вирусите мутират изключително много. Това е причината. Всяка година, като говорим за класическия инфлуенца вирус, който е в България и в момента, и в момента има. Това е грипния вирус. Да, всъщност сезонния грип. Сезонния грип дойде. Нали знаете как някои експерти казаха, че е изчезнал? Че COVID-19 уби всички други вируси. Вярно ли е това? Ако беше вярно, нямаше да има и ХИВ. А, да. И тук е прав. Но поне грипните вируси може ли да ги убие? Не. Не. Това става дума за различни видове вируси. Няма как да стане. Та, към мутациите отново, може да мутира до безкрайност. Или по какъв начин всъщност може да обезвредим коронавируса? Вирусите обикновено се обезвреждат сами. Те не са живи в класическото живо, което си го представяме ние. Те имат нужда от място, в което да живеят и това място трябва да е живо. В случая това сме ние хората. В основата на вирусите е, че те преминават от един гостоприемник на друг гостоприемник и така продължават съществуването си. За вируса не е изгодно да го нарека всички да умрем, тъй като той ще спре да съществува, ако няма къде да отиде. Поради тази причина той се променя непрекъснато, за да може да заразява повече някой или пък да предизвиква повече болестотворни симптоми. До вас стигна ли ваксината? Някои от ваксините всъщност? Опасявам се, че не. Вие бихте ли се вакцинирали? Трябва да бъда достатъчно убеден, че има нужда да се вакцинирам. Защо? Учените сме достатъчно критични към, не само към своята работа, ами и към работата на своите колеги. Това не е нихилизъм. Ние не се мъчим да кажем, че нещо не работи. Просто задаваме до някъде основателни въпроси. Аз съм от категорията хора, които попадат в така речната не толкова рискова група, тъй като съм на достатъчно млада възраст, в достатъчно добро здравословно състояние, имуният ми статус също е достатъчно добър. Вие не бихте се вакцинирали или по-скоро се колебаете, по-скоро защото мислите, че няма да изкарате болестта тежко? Аз не съм сигурен, че не съм я изкарал дори. А не си ли правите тестове? Нали има такива тестове за антитела, които вече навсякъде се продават? Тестовете, за които се продават в мрежата, с които сме отбележили, че са с много ниска процентна успеваемост. Защо? Ние всички ги използваме. Всички си ги купуваме вече свободно в аптечната мрежа и ми имаме доверие. А по-добре ли се чувствате, като се тествате всеки ден? А не, аз не се тествам всеки ден, но има и такива хора със сигурност. Много неприятно за здравословното състояние на обществото се оказа параноята.
ние не реагирахме добре като общество. Това по-скоро социално предизвикателство. Да, здравен елемент има, но ние започваме да живеем паникьосани. Това е думата. Да, че нещо ще видим може да стане. Какви ще бъдат резултатите и от това, освен от вакцинирането в бъдеще време. Вече се отразяват. Много ви благодаря за това гостуване. Ще дойдете отново, за да видим докъде ще стигне разработката на българската ваксина. Винаги сте добре дошли в студиото на Хелти Морнинг. Доктор Илиан Манойлов беше мой гост в първата част на предаването. Останете с нас.